Днес ще ви покажа някои снимки, от чието истории направо ще ви побелеят косите. Това, което ще видите, е като своеобразна машина на времето, отнасяща ни към последните моменти на живот на хората в тях. Хайде направо да започваме. Челинджър. Тази снимка е трябвало да увековечи момента на гордост на 7 астронавта. Вместо това обаче, тя връща спомена за тяхната пагубна съдба. Те, скъпи приятели, са на път да се качат в совалката Челинджър, с която минути по-късно се случва това. След само 78 секунди във въздуха, совалката се взривява пред очите на хиляди хора, включително и на семействата на астронавтите в нея. Смята се, че от НАСА са знаели за техническия проблем, но въпреки това са го игнорирали. Човекът срещу природата. На тази снимка се вижда черната мечка, която само секунди по-късно ще убие и изяде 22-годишен младеж. Дарш Пател, заедно със своите приятели, решили да се разходят из местния природен резерват през 2014. Като забелязали животното, решили, че ще е яко да го снимат, но не усетили как мечката тръгва към тях и ги подгонва. Мечките, както знаем, са доста бързи и въпреки, че младежите са се пръснали, тя се избрала именно Даш, настигнала го и го убила. Полет 571. Историята познава доста случаи на мистериозни самолетни инциденти, но такива, за които светът разполага с автентични кадри, са много рядко. Това са група приятели, или според някои източници, отбор по волейбол, които решили да запечатат момента на пътуването им от Уругвай към Чили през 1972. Малко след това самолетът се разбива високо в Андите, като при удара оцеляват 33-ма. 10 поредни дни ги търсят, но след като от тях няма дори и следа, властите обявяват всички за мъртви. 72 дни след инцидента обаче, двама мъже от тези 33 все пак са спасени. Те дават интервю, в което открито признават, че са оцелели само защото са изяли другите пътници. Признават си с една дума за канибализъм. Паркур. Сигурно сте чували за този спорт, където се придвижваш по атрактивен, опасен за живота начин от точка А до точка Б в градски условия. Ето това момче е руският крал на паркура – Павел Кашин. А ето това е последната му снимка жив, точно преди да падне от 16-етажна сграда. Денят бил през юли 2013, а Павел смятал да изпълни най-сложния си трик до момента. Целта му била да направи задно салто и да се приземи на 50 см перваз на отсрещната 16-етажна сграда. Снимката е направена от негов приятел, който е трябвало да документира каскадата. Павел обаче не се приземява правилно, залита и полита надолу. Родителите на Кашин дали своето съгласие кадърът да бъде разпространен в интернет, като предупреждение за опасностите, които паркурът крие. Последната снимка на Титаник. Титаник се водил като най-големият, най-луксозният и най-безопасен кораб, но за съжаление, както знаем, още при първото си пътуване той не успял да стигне до крайната си дестинация. Това на вашите екрани е последната снимка на кораба при тръгването му на 10 април 1912. А това е последната снимка, направена от борда на кораба. На нея виждаме евакуацията на хората. В ледените води след удара с айсберга загиват над 1500 души. Тази снимка от фитнеса на Титаник е изкарана от лента, намерена в потъналия кораб. Говори се, че на дъното, заедно с него, лежат още много неоткрити скъпоценности. Ако ви искате да закупите нещо ценно за вас, но пък не искате да плащате скъпо, използвайте промокода CLASH12 за OZON.BG или да клаша ZARDES. Въвеждайки ги всеки път, освен отстъпката, помагате много на канала, за което ви благодаря.
изригването. Това на вашите екрани е снимка на вулкана Сейнт Хелена в Вашингтон. Нищо толкова необикновено, нали? А искате ли да видите кадър секунди след изригването му? Снимката е направена от Робърт Ландсберг, любител фотограф, който на 18 май 1980 прави последната си фотосесия. Когато изригнал, той бил прекалено близо, за да се измъкне, и пепелта буквално го погребва жив. За да успее да съхрани фотоапарата и лентата, Робърт легнал покорен върху тях, а тялото му било открито 17 дни по-късно. Ето как изглежда планината преди и след изригването. MH17. 17 юли 2014 бил един от най-щастливите дни в живота на Дейв Хели, който се отправил със семейството си към мечтаната ваканция, чакана дълго време. Те обаче били на злощастният MH17, пътническият самолет, който е бил свален от руските военни сили, когато е преминавал над Украйна. Когато спасителите отишли на мястото на инцидента, констатирали 293 мъртви. Единствено телефонът на Дейв запазил спомена. Пол Уокър. Смъртта на легендарния актьор без съмнение разтърси цялата филмова индустрия и ще си остане като една от най-големите трагедии в историята на Холивуд. На 30 ноември 2013, заедно с Роджер Родас, Пол Уокър е бил на посещение на благотворително събитие в Санта Кларита. Малко след като приключили, двамата се качили в поршето на Роджер и потеглили. Ето това е последната им снимка живи. Няколко минути след нея се случило и най-лошото. Родас загубил контрол над автомобила и заедно с Пол отнесли две дървета и бетонна лампа. Колата моментално се запалила и двамата остават в капан вътре. Умират на място. Смъртта на принцеса Даяна. Подобно на Пол Уокър, и Лейди Даяна умира в автомобилна катастрофа, за която има ред конспирации. Ето това е последната нейна снимка при живе, направена от папарак, преди да се случи инцидентът. Заедно с приятеля си Доди Алфайет, шофьора на колата и бодигарда ти, се опитали да избягат от досадните фотографи, които постоянно я преследвали. В момента, в който преминават през тунел в Париж, автомобилът катастрофира тежко, като всички освен бодигарда загиват на място. Стигнахме до средата. Ако видеото ви е интересно, оставете по един палец нагоре в подкрепа, но и гледайте до края, защото ще видите някои наистина много редки кадри. Цената на любовта. Тази скала в Бразилия на вашите екрани е на 355 метра от земята и е място за ентусиасти, които искат да си направят по-екстремни инстаграм снимки, като например тия двамата. Или пък ето тези. Както обаче се сещате, нещата не винаги свършват добре. Тази снимка, скъпи приятели, е на полска двойка. Точно след като е направена, мъжът губи равновесие и заедно с жена си политат надолу. Най-тъжното е, скъпи приятели, че снимката е направена от двете им деца. Не бъдете глупави за лайкове. Наистина няма смисъл. Грешния спусък. След появата на селфи-манията, хората започват да измислят все по-тъпи начини да умират. След скалата, която видяхте преди малко, искам да ви запозная с едно изцяло ново ниво на умници. Цензурирам пистолетите в снимките заради правилата, но цялата идея е, че хората искат да си направят селфи с насочен пистолет към главите си. Когато обаче с единия си пръст държиш спусъка на пистолет, а с другия, копчето за направата на снимка, лесно може да объркаш кой да натиснеш първо, особено ако нямаш добра координация. Ето тези гении са се състреляли, докато са се селфили няколко поредни пъти, защото объркали с кой пръст да натиснат кое. Добре да поне не можаха ли да махнат патроните. Колко трябва да си зле? Чернобил.
Всички знаем какво се случва в Чернобил и Припят през 1986. И в момента на вашите екрани вървят снимки преди и след инцидента, който шокира света. Виждате сами как природата си взима мястото обратно и то няма да може да бъде населявано поне още 20 000 години. Както и да е, сега искам да ви споделя една много рядка снимка, направена часове след експлозията, на която се вижда как хора събират силно радиоактивния материал с ръцете си. В началото са опитали да използват роботи, но тъй като радиацията била толкова силна, машините отказали. Затова изпратили хора. Ето това е тяхната последно известна снимка. Стив Ирвин. Много от вас сигурно си спомнят Стив Ирвин, ловецът на крокодили. По мое време чакахме епизодите му по Discovery и Animal Planet и правеше някои наистина много смели неща. Спокойно можем да кажем, че по онова време той беше най-известният човек, занимаващ се с документални филми за животните. През 2006 година, докато е заснемал поредния си епизод, посветен на големия бариерен риф, Ирвин се натъкнал на рядък, късоопашат скат, който нямало как да не види отблизо. Ето това на вашите екрани обаче е последният му кадър, докато той е жив. Аз съм се сблъсквал с скат в Мексико и принципно са много спокойни, докато обаче не се почувстват застрашени. Те имат доста сериозни жила под опашката, които освен остри са и отровни. Явно животното наистина се е стреснало, защото пронизало гръдния кош на Ирвин толкова сериозно, че пробил левия му бял дроб и аортата. Стив Ирвин умира моменти след като е направена тази снимка. Екологична катастрофа. Знаете ли кое е най-голямото екологично бедствие в историята на човечеството, което по негативно влияние бие дори Чернобил? Запознайте се с нефтения разлив на Deepwater Horizon през 2010 година в Мексиканския залив. Изчисленията сочат, че около 500 милиона литра нефт се изливат в океана след пожар на една от най-големите нефтени платформи по онова време. В момента наблюдавате кадри от катастрофата и необратимите щети, които тя причинява на животинския и растителен свят. Тъй като нефтът не може да се разтвори във вода, той просто се носи и засяга 22 000 км брегова ивица. Правеха какво ли не. Специални морски бариери. Палеха нефта. Събираха го с кораби. Но нищо не помогна. 87 дни петролът просто се изливаше в морето. Взрив като никога преди. Сега искам да си представите, че както си се разхождате по улицата във вашия град, пред вас виждате това. Изглежда доста страховито, нали? Това, скъпи приятели, е снимка, направена от земята в момента на взрива на атомната бомба, хвърлена над Нагасаки през 1945. Същата мрачна съдба сполетява и Хирошима няколко дни по-рано, като двете бомби отнемат живота на над 210 000 души. Аз гледах тази снимка дълго време, поставях се на нейно място и е наистина доста плашеща. Ако искате постоянно да научавате такива интересни неща, то може да се абонирате за канала или да прочетете някои от книгите ми. Линкчета към всички тях оставам долу в описанието. Благодаря ви! Минути след Втората световна. След Първата световна война, хората си казват, че никога повече не искат да изпитват този ужас. Е да, ама 20-ти години по-късно идва още по-унищожителен конфликт. По този начин, скъпи приятели, са изглеждали много европейски градове. Под тези руини има затрупани хиляди хора. Това, което човек сам може да си направи, никой друг не може. Нека се надяваме, че няма да повторим, или по-скоро потретим, тази грешка. Последната снимка на Хитлер. Последната известна снимка на Адолф Хитлер е направена часове преди неговата смърт, като на нея фюрерът е излязъл от своя прословут бункер, за да инспектира щетите.
Историята разказва, че не искал да е жив, за да види как губи. Затова отнема живота си. На тази снимка пък може да видите руски войник в бункера му. А това тук е бюрото, от което Хитлер е командвал. Никола Тесла. Животът на един от гениите в историята, Никола Тесла, е пълен с обрати. Повечето хора пазят спомена за него с ето тази визия на млади години. Или пък с ето тази известна снимка. Тесла, скъпи приятели, умира самотен и разорен в хотелска стая. Това на вашите екрани, скъпи приятели, е последната негова снимка жив. Имам цял един епизод за Тесла, може да го изгледате после. Човек паднал от космоса. Не, това изобщо не е шега. След малко ще видите единствения случай на човек паднал от космоса. Това са останките на Владимир Комаров, съветски космонавт, който спасява живота на своя най-добър приятел, Юрий Гагарин. Всичко започва с съветско мерене на сещате се какво в космическите сили и организацията на сложна маневра, която трябва да се изпълни там горе. Комаров осъзнава, че мисията е почти сигурен провал, но ако откаже, ще изпратят неговия приятел Гагарин. За да го защити, отива той. Нещата обаче се объркват, изчисленията не са правилни и гравитацията започва да си придърпва капсулата надолу. Дори има запис на последните му минути. Нека чуем. Смъртта на Ленин. Владимир Ленин със сигурност е една от най-противоречивите фигури в историята. Той е сред главните организатори на Октомврийската революция и е отговорен за терора след това. Ленин умира през 1924 година след влошено здраве. Това на вашите екрани е последната негова снимка при живе. След третия си инфаркт той е бил напълно ням и прикован към инвалидна количка, като малко след това почива. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако е така, подкрепете ме с един палец нагоре или пък ударете едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде ето долу. Абонирайте се за канала супер бързо и лесно от кръгчето с моята снимка ето горе, пък ако праснете една камбанка, ще получавате известия, когато кача нещо ново. Пък случайно, ако ви се гледат още интересни видеа, цъкайте на някой от ето тези двете тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!